точно при една такава ситуация и стана гола на Ангел Лясков, който до момента носи равенството. Вия. Подаването му стига до Франциско Сагардия. Той може да стреля. Топката попада във вратата. Но тук попадение няма да има. Избърза с радостта си Хосе Луис Ачиари. Ето заради това задържане уругвайския таран извърши нарушение срещу Оливер Кал.